Скоро след като освободихме Нова Вестроя, крал Зенохелд излезе от скривалището си заедно с Бакуган терминиращото си устройство. Машина, създадена да унищожи всички Бакугани. Тя се задейства с енергията на шестимата древни войни. Те обаче прехвърлиха силите си в 6 Бакугана. Тази енергия ги накара да еволюират и да станат много по-могъщи. Съдбата на Бакуганите е в наши ръце и залозите са високи, но ние сме готови за битка. Какво ще сториш ти? На теб са всички беди. Опрян си до стена, напрегни рамена. Нощта е в теб сега. Последната борба. Влез в битката, вземай целта. И що забравиш страха, печелиш, да, ти си Бакуган. Вестал навлиза в ера на неочакван просперитет и развитие. Популацията нараства, а земята бързо намалява. Трябваше ни решение и ние го открихме. Аероаква имоти. С патентованите си технологии Klaus Industries ще построи дома на вашите мечти високо в небето, но въпреки това заобиколен с природа. Този акваапартамент ми се струва приятно място за живеене. Не знаех, че си търсиш нов апартамент. Мислех, че нашият ти харесва. Не е за мен. За бароне. Господарю Клаус, Да, какво има? помислих, че ще искате да знаете, че в търговската ни зала долу има интересен клиент. О, така ли? Много интересно. Този човек прилича на Ейс Грид, бивш член на съпротивата. Сменихте Бакуган бойци спасени от сирената. Новаторската архитектура на нашите акваапартаменти предлага изтънчен стил и функционалност, както и зашеметяваща гледка от всеки прозорец. Дори потопените ни апартаменти предлагат подводна гледка към езерото, заобикалящо сградата. О, може ли да живеем там, моля те? Барон няма да може да си го позволи. Да вървим, да хапнем. Извинете, сър. Без да искам да чух разговора ви. Имаме нова сграда, предвидена за клиенти с по-ограничен бюджет. Защо не отидете да я разгледате? Умирам от глад! Ще направя нещо за обяд. Ще ви изготвя... Това е странно. Какво има, мадам? Няма никой, е отключено. Майка ти е забравила да заключи, когато е тръгнала за урока по йога. Или вътре има някой друг. Кой може да е? Крадец? Посред бял ден? Невъзможно, нали? Ей, ти, какви ги вършиш? Ще извикам Татко! Какво правиш тук? Живее тук, забрави ли? Не може ли човек да се прибере от дома си и да изненада жена си за обяд? Днес е сряда, татко. Мама е на йога, а после обядва с приятелки. Добре, че изненада нас, а не нея, защото можеше да те посрещне с някой тиган. Радвам се, че се видяхме. Но трябва да тръгвам. Почакай малко. Това е за теб. Днес не само ти правиш изненади. Какво е това? Ванилов пудинг! Взех го специално за теб от ресторанта на Руно. Знам, че ти е любимият. Как извадих такъв късмет? Да имам толкова мил и внимателен син. Кой е моето момче? Ти си, нали така? Признай си, че си момчето на татко, иначе няма да те пусна. Да, това е просто пудинг! Хубаво е да имаш семейство. Да, така е. Брат Ники много ми липсва. Където и да е, дано да е добре. Изглежда това е мястото от брошурата. Строят акваапартаменти и тук. Да, районът е приятен. И е близо до родителите на барон. Това ще му хареса. Той има толкова прекрасно семейство, сигурно му завиждаш. Какво? Не искаш ли да имаш брати и сестри, които да тичат около теб, а? И постоянно да се караме за нещо. За какво ми е притрябвало това? Забрави. Харесва ми да съм сам. Щом така казваш? Всъщност, като се замисля, всички трябва да наемем апартаменти тук. Това е перфектното място, където да направим тайна база на Бакуган бойците. Тайна база? Ами да! Трябва да сме подготвени, ако Зенохелд и Вексосите решат отново да нападат. Чухме алармата. Какво става? Капитане? Вексосите и механичните им Бакугани навлязоха в сектор X2. Вървете! Да, капитане!
Ще бъде страхотно. Голям мечтател си, Ейс. Да звънем на барон, за да видим какво ще каже. Здравей, барон! Ейс! Къде си? Барон, съвсем наблизо съм. Те са тук! Вексусите се върнаха! Невъзможно! Принц Хидрон и механичния му Бакуган ни нападнаха в парка. И после... А сега е време да ти взема хаос енергията. Взеха хаос енергията. Сега искат Даркос енергията на Пърсивал. Няма да стане! Отлично се справи, спечели първата си битка и донесе хаос енергията. Но не бива да изпускаме момента. Трябва отново да ударим Бакуган бойците, докато са слаби. Спокойно, татко. Следващата атака вече е планирана. Майлин всеки момент ще пристигне на Вестал. Майлин? Завижда ми, че аз първи извоювах победа и замина да се докаже. Сега ще видим дали е толкова силен боец, колкото твърди. Това разглезено хлапе Хидрон. Той за кого се мисли? Да не би да е единственият могъщ и умел боец на света? Да вярвам ли на очите си? Това Майлин ли е? О, не! Това означава ли, че Вексусите се връщат? Виждам те, Ейс. Сега идвам към теб. Дръж си очите начени и внимавай. Дадено, приятел. Значи пак се започва. Какво ще правим, Ейс? За сега ще чакаме барон, но трябва да предупредим Дани и Мира. Те са на земята. Как ще се свържем с тях? Слушай, господин Любопитко. Млъкни и ме остави да помисля. Любовна спада? Колко мило! Майлин! Барон ми каза какво е направил Хидрон. Значи знаеш защо съм тук. Улесни си живота и незабавно ми предай Даркос енергията. Искаш просто да се предам? Аз ти предлагам един танц. Ха! Както искаш. Я виж ти, явно изненадите не спират, Сирена. Май с теб имаме билети за първия ред на Бакуган битка. Какво предлагате да правим, господарю Клаус? Няма да съм само зрител. Гаунтлит! Удар на мощ! Ха! Игрова карта заложи! Ха! Бакуган топче! Ха! Аз съм Даркус, среднощен Пърсивал. Виждам, че е еволюирал. Голяма работа. Еволюирал или не, пак не може да се мери с мен. Призовавам Аквос Макюбъс! Механичен Бакуган! Дарба карта, включи! Дарба заложена. Ловен къмшик! Този е бърз, Ейс. Дарба карта, включи! Светещи ногти! Пърсивал, да действаме! Дарба заложена. Дарба, включи! Затъмнение! Само ефтини фокуси. Много си зле. Това ще ти хареса. Дарба карта заложи. Блуждаеща мълния! Явно не обичаш открития бой. Естествено, бъзлю. Дарба карта, включи! Бойна формация! Наистина ли си помисли, че Пърсивал би могъл да се мери с Макюбъс? Все още не си победила. Дарба заложена. Дарба, включи! Грамовен меч! Хао, интересно. Дарба карта, включи! Дарба заложена. Свирепа баракуда! Добре, тази консерва май издържа на удари. Готов ли си за още? Дарба карта, включи! Подвижен снаряд! Само лаеш, но не хапеш. Игрова карта отвори. Променлива
сила! Но какво? О, а това хареса ли ти? Променлива сила е командна карта, която обръща ефекта на дарбата на опонента. Мислиш се за голяма работа. Ха! Дали бойните ти умения отговарят на егото ти? Ха! Призовавам Макюбъс! Правиш всичко по трудния начин! Пърсивал, стани! Дарба, включи! Дарба заложена. Грамовен меч! Повтаряш дарбите? Отекчаваш ме! Дарба карта, включи! Свирепа баракуда! Подобрявам тази класика! Дарба сливане, включи! За винаги! Някакви последни думи, Векс, се обазливке? Разсмиваш ме! Игрова карта! Отвори! Атмос реактор! Стига сме се размотавали! Време е да се залавяме за работа! Дарба карта! Включи! Асин! Какво беше това? Пърсивал! Дарба карта, включи! Енергиен щит! Щитът няма да ти помогне, ако не си пазиш гърба, глупчо! Древосъците са като трън в петата. Наистина, как ги кара да се движат толкова бързо? Използвам автоматична система за индивидуално насочване. Или АСИН за по-кратко. Това е автоматично оръжие. То сканира мозъчните вълни и препраща информацията към роботите, които насочвам единствено с мисълта си. Браво! Всеки може с компютърни играчки. Уверявам те, Ейс, че те не са играчки, а много полезно оръжие. Може би ти искаш още една демонстрация? Пърсивал! Тук ни победи със сигурност. Време е да разбием играчките на Майлин! Пърсивал! Стани! Макюбъс, довърши ги! Дарба карта, включи! Дарба заложена. Морско прикритие! Къде отиде? Изчезна някъде под водата. Ще трябва да го изкараме навън. Игрова карта, отвори! А? Защо игровата ми карта не работи? Когато се активира морско прикритие, тя пречи на опонента да отваря игровите си карти. Игрова карта, включи! Асин! Мразя тези роботи. Искам да ги смачкам като досадни мухи. Докато се чудиш какво да правиш, битката ще свърши. Атака! Пърсивал! Какво е това? Дарба, включи! Вдъхновяваща муза! Но какво? Да, господарю Клаус, както желаете. Прекрасният ти глас всеки път ме кара да настрахвам. Не може да бъде! Няма по-изтънчена от теб в боя, Сирена, скъпа моя. Ти гориш в битката. Благодаря за комплимента, но Бакуганът е толкова добър, колкото и господарят му. Вие за какви се мислите? И поради каква причина се месите в боя ми? Мисля, че те спасяваме. Само един Аквос може да се мери с друг Аквос. Дори ти, могъщият Ейс. Трябва да признаеш, че изпитваш известни трудности. Но ти откъде знаеш кой съм аз? Да кажем, че работата ми е да съм добре информиран. По-добре да се върнем на проблема и да довършим Вексоса. Колко грубо! Ще трябва да те науча на обноски! Асин! Ти беше напълно прав, Ейскрит. Ще трябва да се разправим с тези роботи. Дарба заложи! Витал Нептун!
игрова карта. Няма нужда да ми казваш как да се бия, ясно? Игрова карта отвори! Сливане на елементи! Ясно е, че загубата няма да ти се размине, Вексус. По-добре се отдели от битката с достоинство. Ти си красива и си достоен опонент. Аз съм джентълмен и не искам да те унижавам допълнително. Ха-ха! Накрая някой ще плаче, но това ще бъдеш само ти, модно конте. Дарба карта, включи! Дарба заложена. Дълбоко хмуркане! Бойна дарба карта, включи! Асин плюс мобилен снаряд! Дарба, включи! Картечна стрелба! А това харесва ли ти? Дарба карта, включи! Енергиен щит! Изчезни! Майлин е красива, но и свирепа. Сирена, готова ли си? Дарба, включи! Вълнов щит! Както наредите, господарю Клаус. Това не може да бъде. Готов ли си, момче? Часът удари. Тя не може да ги задържа вечно. Кого наричаш момче? Хайде, Пърсивал! Дарба, включи! Грамовен меч! Дарба, сливане, включи! Смъртоносна енергия! Така се печели битка. Сирена, трябва да ти благодаря за помощта. Не е необходимо. Беше удоволствие. Днес се сражава много добре, Сирена. И ме направи най-гордия господар на цял Вестал. Много благодаря, господарю Клаус. Акво Сирена и господин Клаус. Да, сега вече си спомних. Вие бяхте Бакуган бойци от земята, нали така? Не знаех, че весталите сега са се обединили с още човеци от земята. Наслаждавайте се на победата, докато можете. Защото когато отново се върна тук, с вас е свършено. Хей, Ейс! А? Навреме ли идвам? Хей, ти не си ли... Ти си Бакуган боец от земята? По-добре веднага ми разкри името си. Аз съм потомък на германски аристократи. Така ли? Но на Вестал съм по-известен като магнат, занимаващ се с имоти. Какво? Но трябва да знаете, че заедно с Бакуган бойците помогнах за освобождаването на Вестроя като един от съпротивата. Аз съм Аквос принц. Аз съм Клаус фон Херци. а също така и моят герой. Аха! Знаех си, че те познавам от някъде. Хей, Ейс, разправил съм ти за него. Той беше един от основните съперници на учителя Дан. Кажи ни какво правиш тук на Вестал. От доста време насам ние финансираме важните проучвания, които доктор Майкъл провежда. По тази причина аз присъствах и на тестовете на подобрените пространствени транспортни системи. Първо дойдох на Вестроя да се срещна с Сирена. После заедно дойдохме на Вестал, където живеем и до днес. Мира с тази транспортна система ли стигна до земята? Без щедрата подкрепа и сътрудничество на фондация Клаус, междупространственият транспорт нямаше да е там, където е днес. Добре, да вървим, хайде. И къде по-точно отиваме? В замъка ми, разбира се. Ще използваме транспортната технология, за да изпратим съобщение на Дан и на останалите на Земята. Проблем ли има, господа? Откъде знаеш, че искаме да се свържем с Дан и останалите бойци? Както вече ви казах, аз трябва всичко да знам. Никога не изоставам, защото съм една крачка напред. Ей, с момчето ми, можеш да научиш много от мен. Човече, вече ти казах, не ме наричай момче. Когато чухме, че вексусите са се върнали на Вестал, знаехме, че трябва да направим нещо. Но точно когато отивахме към лабораторията на доктор Майкъл и пространствения транспортер, в Нова Вестроя се случи нещо. Реших да проверя какво става.
Те продължиха своя път към Вестал, а аз се отправих към Нова Вестроя. Но когато пристигнах, не можах да повярвам на очите си. Щом видите сами, и вие няма да повярвате. Бакуган, топче! Бъдете там! Останете с нас! След малко ще се присъединим към странните участници в студио пълна драма. Само тук, по Cartoon Network!